В емисията ще видите. В очакване на старта на тол системата. Нов случай на нападение от роми срещу българи. Продължават заканите между Съединените щати и Северна Корея. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Аз съм Наталия Ведисян. Проверките за шума в курортите ще продължават до тогава, докато собствениците на развлекателни заведения започнат да спазват закона. Това заяви в Бургас вицепремиерът Валери Симеонов. Според Валери Симеонов, едва 10% от туристите са младежи, които търсят такъв тип развлекателен туризъм. В същото време сигналите от недоволни хотелиери и туристи към горещия телефон и на телефон 112 са стотици. Сигналната алея на Морската алея, а другото се намира непосредствено в хотел Ало. Явно е недоволството на нашите сънародници от невъзможността да се почива на определени места, невъзможност породена от високите нива на децибели на шума и озвучаването, което излиза от определени заведения. Валери Симеонов заяви, че във всички заведения, в които е иззета озвучителната техника, шумът е надвишавал няколко пъти допустимата норма. Замерено вътре беше 114 децибела до входа. Не вътре в центъра на заведението, а 114. 114 децибела. До най-близкия хотел Сирена нивото беше 91 децибела. 91. При допустимо ниво на озвучаване, не говоря на общ шум, защото сега като говорим също и шум, но говорим нивото на озвучаване, допустимо в въпросното заведение Bedroom, след 23 часа е колко? Нула. Нула. Никакво озвучаване не може да има. Законът го забранява. Валери Симеонов е категоричен, че проверките ще продължат. Според него ефектът от тях е явен. През вчерашния ден не е постъпило нито едно оплакване за висок шум. Подчертах, че това не е битка, това е война. И подчертах също, че ще бъде с променлив успех. Но важното е да дава резултат. Първият дребен резултат е този, че за миналото и до нощите нямаме нито един сигнал за шум. Валери Симеонов заяви, че резултат има при всички контролни дейности по морето. Най-чувствителен е по отношение на приходите, като някои от заведенията са повишили оборотите си с 1000% спрямо миналата година. Стотици мъртви риби има по брега на река Караагач в Китен. Наши зрители сигнализираха, че от 2 дни масово водните обитатели там измират. Причината според хората е, че канализациите на Китен и Приморско се оттичат в реката и оттам водата се замърсява и рибата умира. Днес бреговете на река Караагач в Китен отново бяха заляти с мъртва риба. Ясно се виждаше с просто око, че водата е мътна и замърсена. Според хората, които летуват в намиращия се наблизо къмпинг, става въпрос за екологична катастрофа. А би трябвало, аз според мен, щом като има заустване тук на пречиствателни станции, би трябвало, аз така мисля, да бъде постоянно отворена реката. За да се избегнат тези неща, които се получават. Значи, сега ще видите, тук в Африката има умрала скарида, умрели попчета, умрял кефал, патерина, белевица. Хората са притеснени, че мъртвата риба е започнала да се разлага и освен неприятната миризма ще донесе болести. Децата се играят с мъртвата риба, ходят, тичат, казва и китайте това какво е. Мисля, че това е една болест, която може да се пренесе не само на децата, на хората, след като реката бъде отворена. Всичко това ще се излее в морето, на плажа. 9-годишният Марио е едно от децата, които се хвалят с богат улов от болната риба. Той е успял да занесе голямо количество морски дарове на майка си, която е обещала да ги приготви за вечеря. Колко риба си хванал? 51. Кога? Преди малко сутринта.
Експерти на РИОСВ Бургас и басейнова дирекция Варна извършиха проверка на водите на река Караагач, при която е установено, че има единични екземпляри умряла риба. Експертите са установили, че реката не се влива в Черно море, заради образувалата се по естествен път пясъчна коса в района на устието на реката. Взети са проби от крайбрежните морски води от три пункта. На място са измерени pH и съдържанието на разтворен кислород. Взети са и водни проби за физико-химичен анализ. Резултатите се очакват до дни. Ако не стартира тол системата, имаме готовност държавата да я направи. Това каза премиерът Бойко Борисов при посещението си във Варна, където заедно с министрите Владислав Горанов, Ивайло Московски, Николай Нанков и Красимир Каракачанов присъства на първата копка на доизграждането на булевард Васил Левски. Борисов заяви, че вече 2 години не може да започне изграждането на тол системата и държавата губи на ден по 1,5 милиона лева. По думите на Бойко Борисов, това са пари, които трябва да отидат пряко само в пътна инфраструктура. За преасфалтиране, за мостове, за магистрала Хемус, за тунела под Шипка. Според премиера, изграждането на тол системата се бави заради умишлени обжалвания. В отговор на въпрос за магистрала Струма, премиерът каза, че при европейските проекти 1 километър да не си изградил, се връщат всички пари. Ако в Кресненско дефиле, което е най-опасното в страната, се допусне провал, това ще изяде пари за магистрала Хемус и всичко останало, защото те трябва да бъдат върнати на куп на Евросъюза. Той каза още, че 4-те лота на автомагистрала Хемус се проектират и започва изграждане. Нещата вече са в ход до Севлиево, както от Белокопитово към Търговище. За стартиралия ремонт на булевард Васил Левски във Варна, премиерът обясни, че правителството не иска да допусне това, което на времето се случи в Бургас. Магистрала Тракия влезе в самото сърце на града и след това няколко години се правят различни обходи, за да бъде изведено движението от града. Във Варна идеята е булевардът да преразпредели от една страна движението в градската част, защото трасето минава по 3-те основни булеварда в града, а от друга да изнесе транзитния трафик, идващ от магистрала Хемус към варненските курорти. Летище Бургас днес официално посрещна 2-милионния си пътник за тази година. Това е 45-годишната Джейн Магуайер от град Уексфорд, Ирландия. Магуайер пристигна с полет от Дъблин и бе сърдечно посрещната от представители на управата на летище Бургас и на местните власти. Very, very surprise. 45-годишната Джейн Магуайер е за първи път в България и ще почива 10 дни в курортен комплекс Слънчев бряг, заедно с съпруга си и 2 от общо 5-те им деца. Ответно като цяло, миналото лято за нас беше изключително добро, с 22% ръст. Имахме известно притеснение какво ще се случи това лято, но сме много доволни, защото реално расте 4%. Тази година 2-милионният пътник на летище Бургас идва с 2 дни по-рано спрямо миналата година. От ръководството на летището заявиха, че предварителните им опасения за по-слаб сезон спрямо 2016 не са се оправдали. Ръст на туристите от Великобритания и Чехия с около плюс 11%. Германия за голяма радост също продължава да нараства броя на туристите, около 3%. И пазарите се запазват както и миналата година. Русия, Великобритания, Германия, Полша, Чехословакия. Единствено лек спад на туристите на летище Бургас има от Русия. Всички останали дестинации бележат ръст. Ромското нападение, в което зверски бяха пребите и момчета в градинката на добричкото село Победа, е било предварително организирано. Нападението е било подготвено като саморазправа заради стар конфликт между един от пострадалите българи и цигански тартор. Запис с бруталния побой е публикуван на Facebook страницата на Стефан Митрев. Профилът е създаден наскоро. Вероятно самият човек решил да даде гласност на поредната разправа срещу българи, се страхува. Глутницата, разярени роми от добричкото село Победа, пребиха зверски момчетата в парка. Случаят е станал късно вечерта. На кадрите, заснети от охранителни камери, ясно се вижда как 2 души седат на пейка в града. Около минута по-късно спират няколко автомобила на аварийни светлини извън кадъра.
Оттам обаче излизат над 10 роми, които яростно се нахвърлят върху момчетата без видима причина. Води ги грамаден ром, който доближава момчетата и без предупреждение започва да удря. Започва истинско меле, но той излиза от обсега на камерата. Друга камера обаче показва продължението, от което се вижда, че единият българин вече лежи проснат на земята, а другият успява да избяга и така да спаси живота си. Видеото е публикувано от Стефан Митрев, който е пуснал и снимки на едно от пребитите момчета, което според него се казва Васил. На една от снимките се вижда, че е правена в линейка. Видеото е пуснато в фалшив профил. Бургаските рибари отново протестират. Представители на сектора рибарство, морски и риболовен сектор, аквакултура и представители на преработвателната индустрия в сектор рибарство протестираха пред сградата на ИАРА Бургас. Протестите на рибарите се възобновиха, защото представителите на секторите се чувстват ощетени от взетите решения от Министерство на земеделието и храните и Министерство на околната среда и водите по повод забраната за лов на бяла мида. Рибарите протестират и срещу налагането на рестрикции и ограничения за стопанския риболов, без да е направена оценка на социалния и икономическия фактор и без да е съобразено мнението, исканията и потребностите на рибарския сектор. По информация на организаторите от Асоциация на производителите на рибни продукти и Сдружение Черноморски изгрев, протестът е само за днес. Очаква се след това да се проведе обещана импровизирана пресконференция от Асоциацията и Сдружението. По информация на организаторите от Асоциация на производителите на рибни продукти и от Сдружение на Черноморски изгрев, протестът е обявен само за днес. Очаква се след това от Асоциацията и Сдружението да обявят по-нататъчните си намерения. 1100 години от битката на Симеон Велики при Ахелой ще бъдат отбелязани с голям поход на 20 август тази година. Маратонци ще преминат 130 км преход по маршрута от двореца във Велики Преслав до мястото на тържествата в Ахелой. В прехода ще се включи и 75-годишния бургазлия Коста Янков. Той призова водачите да пазят живота на маратонците на пътя. Те ще потеглят на 19 август в 13 часа по маршрут през Смядово, Руеника, Блешково до Ахелой. 75-годишният Коста Янков вече почти 60 години обикаля планините. Преди 20 години получава проблем с очите и въпреки силно нарушеното зрение, не се спира и продължава с тежките преходи. Вече 20 години, но да кажа, че от тия 20 години аз хода само по шосета. Когато трябва да хода в гориста местност и както сега някой има доверие, нали така, планината, сам не мога. Миналата седмица приключи традиционният поход по стъпките на Йоан Рилски, който тръгва от Велико Търново и където се включиха над 160 души от цялата страна. На този преход най-трудната част, от Търново, от село Мусина, наверно, беше до Павликени някъде и после има около Вратцата. Там, където е минала Ботилачета, защото се качваме на самата околчица и до Черепишкия манастир, също са трудни места. А пък най-трудната, естествено, на целия поход, заедно съединени с Духовната академия, не само Духовната, разбира се, и други граждани има, от Черни връх на Витоша през Вирила, там вече е най-горещичко доста и почти цялата Вирила, целият ден, трябва, тя не е много голяма, трябва да се продолее и до царя Мали град, около Билчин. Дядо Коста не е вегетарианец, но просто не яде много. Основната му храна е слънчоглед и други ядки, плодове и зеленчуци. Повече си позволява да похапне на вечеря. Избягва солта и захарта. Наскоро е претърпял операция на ортата, което е типичен проблем на маратонците. Често от прегряване на кръвта тази основна артерия се пренатоварва и създава проблем. След операцията обаче той не губи време и отново е по пътеките на родината.
Нараства напрежението между САЩ и Северна Корея. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп заяви, че Северна Корея я очакват големи неприятности, ако реши да нападне американската тихоокеанска територия остров Гуам. Президентът на САЩ се надява лидерът на Корейската народно-демократична република да разбере сериозността на предупреждението му. Доналд Тръмп се надява севернокорейският лидер Ким Чен Ун да разбере сериозността на предупреждението му срещу Пхеньян, да не предприема военни действия срещу САЩ или съюзниците им. Надявам се, че те напълно разбират сериозността на това, което казах, заяви Тръмп пред репортери. Тези думи са толкова лесни за разбиране, добави Тръмп. По-рано тази седмица Пхеньян обяви, че разработва план за нанасене на ракетни удари по американската тихоокеанска територия остров Гуам до средата на този месец. Планът ще бъде представен на държавния ръководител Ким Чен Ун, който трябва да го одобри и да вземе решение дали да го приложи и да започне война. 17 души бяха убити при нападение на предполагаеми джихадисти в столицата на Буркина Фасо. Това съобщи министърът на комуникациите. Мишената е бил ресторант в Уагадуго. При атаката се намеси армията на Буркина Фасо. Силите на реда пристигнаха на място с бронирани коли, след което се чу стрелба в ресторанта, известен като Азис Истанбул. За сега никой не е поел отговорност за нападението. Трима души пристигнали с джип към 21:30 с нощи открили огън по клиентите на терасата на ресторанта, посещаван често от чужденци. Това е разказал един от сервитьорите. Полицията евакуирала цивилните преди идването на армия и жандармерия. На 15 януари 2016 година при нападение срещу съседния кафе-ресторант Капучино, отговорност за което пое групировката Ал-Кайда в ислямския Магреб. Бяха убити над 30 души, припомнят агенциите. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.